Словото, което имаш в ръцете си, е мощно оръжие, с което можеш да воюваш против врага. И всеки един стих оттам е като бич за дявола. Отвори и виж. Писано е в Еремия 33:3. Извикай към мен и аз ще ти отговоря и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Хайде тогава, извикай. Хайде тогава, питай. И той ще ти открие, защото си твърде възлюбен от Отца. В Йоан 14 глава, 13 стих. Там е писано: ако поискате нещо в мое име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Хайде тогава, искай. Хайде тогава, поискай го с вяра. Поискай го в името на Исус. В Матей 18 глава, 18 стих. Писано е: каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано и на небесата. Хайде тогава, развързвай. Отвържи живота си за Бог. Отвържи съдбата си за Бог. Хайде, отвързвай, благослови за теб и твоя дом. Хайде, отвързвай, така че окови да падат и вериги да се разкъсат. Отвързвай в името на Исус. Ти си човека. Властта ти е дадена. Употреби я както подобава. Писано е още в Солунци 5:5. Защото вие всички сте синове на светлината, синове на деня. Не сме от нощта, нито от тъмнината. Хайде тогава, започни да светиш. Започни да заслепяваш врага, да принцовете на мрака да паднат. Хайде, властта е дадена. Властта е предадена. От теб зависи дали ще използваш подобаващо